Здравейте, дами и господа, аз съм МК Турток. Аз съм Робин Енел 01. И ние започнахме нашия скайблок. Вече се развихме горе-долу. Да. Аз помогнах малко с ресурсите. Да, той помага. Сега правим Neverward Фарма. ферма. 5 стака Soul Sand. Какво да кажем сега? И ще почваме нашия адвенчър на Skyblock. Как? Който обича Skyblock, просто ще има сервър, ще е записан там на дескрипшена. И ако искате, може да го играете. Да, много е забавно, според мен и според Робин. Да, Робин Худ. И може да джойнвате и да си правите своя Исланд. Ако някой иска да живее с нас, е добре дошъл. Да. Първите 5 човека, само 5 човека може да живеят с нас. Или 10, ако са добри. Някъде е толкова, не повече, защото да, няма да кажем 20 човека. То е почти готово. И готово. Ето. Що са ни двойни, бе? Не знам просто. Ето ти още 23. Ти ги взе. Оле-ле. Не свършиха. Аз се засаждам сега. Да, засаждам. Ако се питате откъде сме ги взели, ами аз имам един Skyblock, където всичко съм направил и оттам ги вземаме и дрън. Там ако ми видите нещата, няма да кажете вау. Защото не можете. С отворена уста ще бъдете. Ама не казвам, че е най-добрият тук сега. Да, има много по-добри. Да подчертая, това е английски сервер. Вчера в другия... Служи ми Soul Sand, само 3 ми трябват. Гати издънката. После се вземем. Така. То е готово. Както виждате, или пък не виждате, тук сме създадили картофи. Създадили картофи и... Няма да прекъсвам. Картофи и така с моркови. И малко шпорки. За какво това не става, бе, леда? Защото е лед, кух е. Защото си кух, нали, бе? Нали? Много си кух сега.
Остави го колко си е. Абе, нали мами такос бе? Стига с това такос. Нали имаме за вода? И имам и кофе. Забрави, само иска билета. Няма нищо. Да го украсим малко. И за да не падаме вътре. Той е пораснало. Я виж колко голямо е станало. Аз съм я отиди при Сол-Сента. Къде? При Сол-Сента. Що? Ами отиди. Сега погледни назад, нагоре. Назад нагоре. Е тук на дървото съм бе, тук съм. Ти пък що няма с табло, пък се държиш. Не знам, ма те дървета трябва да ги махаме. Той там виждам, че е пораснал. Направи си братва. То само ще си падне това. Да, да се качавам на върховото, защото съм цар. Омага, това не мога да го направя. Пак лавна карост. И върнахме се, това беше много гаден лак. Не искахме да го виждате. Супер гаден не трябваше. Шелкчето не може с болон мила по-бързо да расте. Дай. Къде е това? Чашата. Аз пък чаша. Там. Да, има 3. За какво ги взимам? Ние и без това ги направих. Ами що ме питаш, бе? Нали ти ги взе? Къде са pumpkin seeds? Ето ги. Аз пък pumpkin. Мелон. Аз искам това. Пак лагна. Пак ще го спрем, драги зрители. И... Съжалявам. Да, и аз съжалявам. И оправи се. Съжалявам за лага. Не е винаги така. Може да джойнате сервера без проблеми. И так правим черкол. И нещо се залиса. Колко ли голямата фоса стане от той? Поле